Здравейте, днес ви представяме една уникално адреналинова машинка. Това е новата Aprilia 1100 Pono V4 Factory. Всички тези съкращения означават, че мотоциклетът се задвижва от 1100 кубиков V4 двигател с ъгъл 65 градуса между неговите цилиндри. Това е една много компактна конструкция, която е поместена много добре в средата на мотора и много добре позволява неговата дължина да бъде редуцирана, както и централизира неговата маса. За да получите един истински спортен мотоциклет с много компактни габарити и неговата рама е почти идентична с тази на пистарката RS V4 на Aprilia. Виждате го, той се изглежда почти като пистов мотоциклет. Единствената разлика може би са ето тези ръкохватки, които не са захванати директно на предната спортна вилка Öhlins, а са отгоре и са малко по-широки, за да може да имате малко по-комфортна езда. Тоест, това е един истински спортен мотоциклет, предназначен за пътищата. Сега, предназначен за пътищата е добре казано, тъй като това е мотоциклет, който има и режим Pit Lane. Това означава, че може да настроите скоростта за когато влизате в бокса на писта и само натискате копчето и мотоциклета я спазва. В смисъл, ясно ви е за колко шосеен мотоциклет става въпрос, нали? Силовите ресурси са доста впечатляващи, но леко отстъпват на тези на истинските пистови мотоциклети. Конските сили са 175, нютонметрите са 121, конете идват при 11 000 оборота, нютоните при 9 000 оборота. Това е машинка, която е много силно ориентирана към мотоциклетния спорт. Двигателят, за да работи гладко, има нужда от по-високи обороти, както и истинските спортни машини. Тягата му е изумителна. Навивате ръкохватката и просто се изстрелвате със скоростта на светлината. Уникално бърз мотор и много удобен за каране. Ускорението на 1100 V4 Tono е просто отлепящо физиономията. Ако не легнете достатъчно над резервоара, просто вятъра ще ви извади главата. 175 коня на две колела са нещо много сериозно. 121 нютона също никак не са малко. И тази машинка може да ви достави изключителен адреналин. Просто нещата са брутални. Много е компактен, много е лек. Сухото му тегло е 185 кг, зареден с всички течности е 209. Резервоара му е доста голям, 18,5 литра, което за спортна машина е добър показател и позволява по-дълги преходи по пътищата. Покачването е по-активно, Öhlins. То е адаптивно, може да се наглася електронно. Както отпред, ето виждате златната спортна вилка, така и отзад. Спирачките са Brembo, 330 вентилирани милиметрови дискове. Всичко е според най-добрите показатели на спортните мотоциклети. Управлението е страхотно, много добре се получава, въобще не ми трябват ръкохватките да са захванати директно на предната вилка. Така си завивам чудесно, дори ми е много по-удобно. Не ми пречи да легна на резервоара, когато искам да ускоря. Просто това е чудесната спортна машина за дълъг път, за нормални пътища. Нямам нужда да се прегърбвам с прибраните ръкохватки до резервоара на вилката. Така си ми е идеално, много по-комфортно и много по-удобно. Адреналина е просто е. Изпускателната система има изключително добър звук, но той има заглушител и е така модифициран, за да може машината да покрие най-актуалния в момента екостандарт Евро 4,
Въпреки това, като дадете повече газ, сърцето ви започва да прескача. Машина с подобна сила има нужда и от невероятен контрол. Той ви се гарантира освен от изключителната компактна спортна конструкция, удобната позиция за езда и идеалното балансиране на масите благодарение на компактния двигател и от изключително модерен набор от технологии. 3 режима за шофиране. Забележете, обикновеният е спортен. По-спортният от него е трак, а най-наточният е рейс. Характерно за Aprilia, но не е характерно за повечето останали мотоциклети, е много трудното ориентиране на това как се сменят режимите. Те могат да се сменят в движение, без да връщате гъста, но се случват тук, от бутона на стартера. Много интересно решение, което ако някой не ви го каже, има да го търсите сами. Имате 8 нива на настройка на тракшн контрола. Имате 3 нива на настройка на ABS. Освен това спирачките, ABS-ът им работи и при наклонен в завоя мотоциклет с сензорите за наклон, което позволява дозиране между предната и задната спирачка по начин, който мотоциклета да не падне, когато е наклонен в завоя и съответно вие с него. ABS-ът може да се изключва и напълно. Имате круиз контрол, тук се командва менюто, имате връзка с интернет, свързано с смартфона ви. От тези бутони тук се сменят нивата на действие на тракшн контрола, те са 8 на брой. Газта на мотоциклета е електронна, което позволява чудесно дозиране, няма жило и освен, че позволява чудесно дозиране, намалява и теглото на мотоциклета с 590 грама. Това може да ви звучат пренебрежително малко, но за спортно ориентирани мотоциклети всичко е важно. Резервоара също е много комфортно конструиран, да го стиснете с краката и да се облегнете на него. Изобщо машината е проектирана от хора, състезатели, за състезатели. И въпреки това, благодарение на тези ръкохватки е страхотна за нормални пътища. Най-удобната спортна машина по нормални пътища, която съм карал до момента. И този звук на V4 също доста ми гали егото. Скоростната кутия има линеен датчик. Той преценява скоростта на мотоциклета и осигурява безопасна смяна на предавките. Имате, разбира се, и задължителните вече за спортните машини асистенти за смяна на предавките без съединител, както нагоре, така и надолу. Имате лаунч контрол за незабавно изстрелване. Имате електронен демпфер на кормилото, който погасява всички колебания. Така, макар машината да е свирепа, тя позволява да се наслаждавате на тази тяга, а не да се страхувате от нея, за да може да извлечете удоволствието от мотоциклетизма без болка, без страдание. Виждате и консумацията на гориво, 6,4 литра на 100 км, доста в реда на нещата. Новият 4,3 инчов цветен екран, който е много информативен и много добре четим, дори при силно слънце. Време е да напуснем тази писта и да се отправим към нормалните, колкото могат да бъдат нормални пътища в България, където пълно 1100 V4 си се чувства доста добре. Изпреварванията с тази машина стават все едно штраквате с пръсти. Штраквате, виждате гъста и има телепорта. Огромна тяга, огромна сила. Мотористите чакаме най-отпред, нали така е по правилата. Всички автомобилисти, които биха ме напсували в момента, ще им кажа, че ако се подредя с тях и им правя колона, няма да се им от полза, ама никак, даже напротив. Така че, уважавайте мотористите
И дори им се радвайте да стават колкото може повече, защото това намалява трафика и колоните, в които висите вие. С нищо няма да ви попреча, ако мина пред вас, няма да ви забавя, само ще ви улесня живота.